сега започва да МБТ Experience. Всички знаят кой е царя на трапа. Без лице, без интервюта, без почти никакви снимки, но с гараж, за който се говори от години. Шеф! Шеф! Днес ще проследим всяка известна кола на Борис от МБТ. Те създадоха свое движение и застанаха отгоре на музикалната индустрия, без дори да си показват лицата. Но какво се крие в гаража на най-разпознаваемия глас на българската трап сцена? 1000 кончета в двора. Това са колите на Борис от МБТ. Ако класата имаше лице, щеше да има гелосан перчем, да носи AP и да е обута флоропяна. Финансово гуру и музикално вудо, Бориската не спира да изненадва феновете си със своя стил, класа и финансовото си положение. Събира кеш от Рим, пуши пури в Майами и вдишва тежкия топъл въздух на плажовете в Дубай, докато златните очила на Картие му пазят сянка на очите, които той никога не показва. Класата, която излъчва всяка една фибра в тялото му, перфектно предсказва за колекцията му от автомобили. Първата известна кола на трап бога Борис е Bentley Continental, и то не обикновена, по това, което изглежда най-вероятно кабриолет. Нали знаете? Дроп-топ. Още от старта му в света на големите кубатури, скрити под капака на дълга лъскава предница с хромирана решетка. Той започва като цар. 6-литровият W12 двигател с по 2 турбини осигурява мощ под скъпата подметка на Борис и гарантира, че всяка палка ще бъде подмината безследно. Поръчковата аудиосистема, позволяваща му да слуша Gucci Mane на Max, може би ще го вдъхнови малко по-късно да започне да се занимава с музика и ще доведе до най-голямото трап движение, което България е виждала някога. Сами можете да прецените защо, но през следващите години информацията за Борис и Пашата е много оскъдна. Няма лица, няма снимки, видеята са мираж. А единственото, което можете да видите от живота им, е по някое стори как кършат волана на някое изтупано купе. В този период Бориската започва култовата част от лирическата си кариера с AMG-тата. По това време той кара Mercedes-Benz C60 и 3 AMG от между 2015 и 2016 година. 4-литровият двигател, равен на няколко изпръскани бутилки моет като кубатура, със своите 8 цилиндъра създава звуци, които всеки битмейкър би сънувал. Още от този му период лесно се хваща изпипаният му вкус към мощните машини. И в този същия период се раждат едни от най-запомнящите се хитове на МБТ, включително и легендарният им албум «Фактор». Борис и Пашата покоряват всяка сцена, на която стъпят, а колите им, маркирани отвън, засвидетелстват, че това, което пеят, не просто звучи добре, то е самата истина. Аз ще поръчал съм за честитата ремарке и това е са трите драйва лукара. В този период той кара и друга мощна немска кола, собственост на Пашата. А именно бялото 4-врато BMW M6. Нали се сещате какво значи още един ред седалки? Кола, много подобна на C60 и тройката, но с собствен стил. Две коли, ясно показващи приликата между двамата, но по техен свой уникален начин. Нема го сваляте албум от интернет. На платки диско 2000. След период от тиха пауза през 2020 година, МБТ се завръщат вече като неоспорими бизнесмени, вече доста по-публични, но все пак не изневеряват на маскирания си стил. Колата, която Борис притежава по това време, е една от най-знаковите му коли – Mercedes-Benz SL63 AMG, виждане на множество места с нея, а черният кабриолет с мощен V8 изключително много пасва на персоната на Боби. Колата става знакова, а всеки, който види черен SL, бърза да види номерата, за да разбере дали зад волана стои кралят на трапа. Острите линии и елегантният, изчистен дизайн напомнят за семплите, но дълбоки лирики на собственика и с силното завръщане идват и огромни концерти, които заменят клубните участия. Албумите избиват всякакви параметри, а плодовете на творчеството на МБТ по това време са Unreleased и Допамина. Носят се и спекулации, че Борис всъщност притежава два такива Мерцедеса, което внася още повече сигурност в това, което е той, убивайки всякакви съмнения относно личността.
На 22 май 2026 излиза албумът Unleashed, а първата песен в него подхранва тези спекулации с частта, в която той пее SL Cabrio за втора. Но когато говорим за автомобилната му страна, основният момент е този, в който той изпява риторично въпроса. Това новото Бентли ли е? Броени дни след излизането на албума се появява стори в профила на MBT, в което Бориската показва чисто новото си Bentley Flying Spur, доработено по поръчковата серия на Bentley Mulliner. Въпрос риторичен е. Кола, показваща афинитета му към марката, който още не е отшумял. Спортната лимузина е в невероятна конфигурация. Смесицата на черно и тъмно червено бордо подхожда изключително много на Борис, като казва всичко, което ние или вече знаем, или предполагаме за него. Тези 320 000 евро на колела, носещи се от София към марината в Созопол с нахална усмивка, перчем и тъмни очила зад волана, вече събуждат интереса на феновете му и показват потенциала на тази кола да се превърне в най-знаковата му придобивка. От първото си Bentley Continental до Flying Spur Mulliner, автомобилите на Борис винаги са били отражение на живота му. Всяка нова кола бележи нов етап и ако съдим по последните години, това далеч не е краят на историята.